Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Среща. Този път вече от второ студио на Българска християнска телевизия. Ние очакваме едно специално време, което Бог е приготвил за онези, които обичат тази телевизия. Специално време не само в това предаване, но от сега нататък, защото със сигурност гостите, които ще бъдат тук, ще носят в себе си едно послание, което ще бъде за благословение на всеки, който вярва в Господ Исус Христос. Днес ние имаме един много-много специален гост и по стечение на обстоятелствата ние заедно с него ще открием поредицата от срещи, които предстоят да бъдат записани във второ студио на Българска християнска телевизия. Останете с нас! Днес в предаването Среща от второ студио на Българска християнска телевизия ние искаме да ви запознаем с един човек по-отблизо. Казвам по-отблизо, защото до този момент доста се споменаваше неговото име поради факта, че той беше главен герой от една книга, която е позната на читателската аудитория и особено в християнските среди като Али Безсмъртния. Тази книга е на писателят и адвокат Александър Урумов. И това е първото му подобно произведение, което разкрива като база, основа и конструкция живота на Али. Али Безсмъртния. Нека да кажем добре дошъл в студиото на Българска християнска телевизия, в предаването Среща на Али Безсмъртния. И така, добре дошъл. Благодаря ви много, добре заварих. Али, много грандиозно звучи това име Али Безсмъртния. Ти наистина ли си безсмъртен? Аз вярвам, всеки, който вярва в Исуса Христа, е безсмъртен. Не само аз. Всеки новороден. Получава вечен живот. Вечен живот. Да. Това е прекрасно, кратко и точно определение. Да. Обаче аз искам да те попитам. Ти християнин ли си в момента? Това е много хубав въпрос, който ми давате. Аз когато бях в затвора, аз бях новороден там в затвора, там имам водно крещение и четох Библията, семи, тук четем, там казваш, аз казвам, четейки Библията, казвам, Господи, аз какъв християнин съм, аз съм православен, протестант, католик, какъв съм аз? И още не знаех от кой, какво съм, докато когато четох тук в Библия и в Първи Коринти, първи глава, че пита дали Анания умирал за вас, или Петър, или Павел, Исус е тази, който умира за вас. Аз съм последовател на Исус. Аз съм... Ти си последовател на Исус Христос. Да, и когато изподелих как се вярвам, после чух, че хората ми казват, ти си пентикас. Но аз никога не давам име. 50 на вярващ. Но аз вярвам, че Исус е едно. И вярвам в единството. Това разделението е нещо, което не вярвам в тая неща. Ми, именно за това и ние... ние носим името Българска християнска телевизия. Точно не Българска православна телевизия, не Българска католическа телевизия, не Българска протестантска телевизия, а Българска християнска телевизия. Тоест, от тук, от тая платформа, ние имаме една цел. Да прославяме името на Исус Христос. Без значение към коя деноминация или християнско вероисповедание принадлежим. Да, точно така. Но преди да станеш последовател на Исус Христос, ти си бил последовател на Мохамед. Или?
греша. Бях. Да, преди, бях. Да, преди да станеш. Да. Ти беше. Да. Можеш ли да разкажеш? Ти си от Иран. Аз се казвам Али Дини. Да. Тук в България Дин Дамек, когато казвам на момчето в затвора и другия казва, че аз съм Пепеш. Но аз казвам, че Дини Дамек вярващи. Вяра, Дин на нашите Дин език. Да. Е вяра. Дини Дамек вярващия. И аз роден съм в мюсюлманско семейство. Аз пораснах в семейство, което майка ми беше като пастор на жените. Така четоха Корана и събрание правиха между жените. И аз пораснах в такъв семейство. И чрез вярата си беше, който ходих в война, когато имахме войната Иран-Ирак. Да. И много сериозно вярвах аз. Да. Ти си възпитан в Корана от дете. Или? Точно така. Да. Да. Значи имаш корени. Корените ни са здрави мюсюлмани. Да. Да. Аз разбрах, че ти си имал така приключенски настроения. Искаш да бъдеш военен, да държиш оръжие, станал си, влязал си в военните милиции там. Да. Разкажи малко за този период от живота си. Аз бях тинейджър, там стана. Ние по принцип в квартал живеем в Иран, Техран, който е страничен квартал и околовръстното минаваше чрез нас, нашето квартал. И бяхме малки, там ходихме, гледахме тировете, които минават, чуждите тирове, чужденците. И не мина година, който стана революция и всеки, който можеше да носи оръжие, му даваха в джамията оръжие, патрулирахме улиците и вече не гледахме да броем тировете, вече спирахме и проверки им правихме. И точно когато аз между тинейджерското години и младежките години почна войната между Иран и Ирак. И при нас го водиха това война, свещена война. На нас учиха това, че е свещена война против Ирак. И вярвам, че и Сатам същото казваше на иракчани, че и те водят свещена война срещу нас, ние сме враговете. Но когато бях аз от вярата, който имах, и това е свещена война, взехме оръжие, ходихме напред. Докато бях в войната, наистина там брутални неща видях. Много, много брутални неща Какво видях. Какво, например, видях? Аз просто видях много смърт. Много смърт. Там обитаваше дух на смърт направо. Аз докато бяхме на войната в фронта, стреляха много от моите приятели, пръсна мозъка на моите приятели, докато дърпам долу в моите лице направо. И просто, когато идвах на отпуска в квартала и виждам, че ходжите в Техран живеят, синовете им, най-хубавите живот, мерседеси под краката им, ние се воюваме в фронта. Значи имаше хора, които си живеят живота? Покрай нашата кръв, който ние тече нашата кръв. А вие отивате и се биете за тях? Да. И следващия път, когато бях там, аз бях в войната Иран и Ирак, малко по възрастните хора по-добре се помнят, че където казваха, че Садам фърли газова бомба и там 5000 кюрди умираха в Кюрдистан. Химическо оръжие. Да, химическо оръжие. Аз лично бях там. Садам Хюсин срещу своите? Те казват Садам фърлише. Да. И Садам казваше, че иранците фърлили. Кой фърли, не знам. Да. Но ние бяхме там потерпевшите. Да. И кюрдите най-голямото потерпевши. Аз тогава бях шофьор. И карах един камион, Шмиц, помощи карах там, оръжие карахме напред. Нещата там, които трябва да караме напред. Един вечер, както минавам покрай село Халапче, и видях две купчина, голема купчина, кукли. Кукли? Кукли. С кюрдски национални дрехи, така готини бяха. Казвам, чакай да се спирах направо ръчно за дърпа. Казвам да вземем едно-две тай красивите кукли да пращам в Тайран на моите племеници. Много са красиви. Когато слизнах вънка и до купчината стигнах и фанах куклата, аз си дах, те не са кукли, те са деца. Всички са деца.
много голем, от 50 см до 1 метър, метри и нещо. Деца, мъртви деца, мъртви които деца. Се като купчина фърлили се един върху друг. Аз направо тогава такъв страх сърцето ми фана и казах, какъв е тази Господ, който иска да убиваме един друг. И ти го имаш предвид Аллах. Точно така. Какъв е тази Аллах, който иска да убиваме един друг? Ако някой е грешник, той може да се наказва сам. Той е Бог. Нали казват, че е Бог? Сам трябва да накаже. Защо аз трябва да наказвам жена, децата му на техните и те да наказват моите жена и деца? И тогава страшно голям съмнение падна у мен, когато видях цивилни умирали, жени, деца, стари, млади. И първото отпуска вече отказах. Аз бях доброволец. Отказах от войната. Привирах у квартала. Видях моите приятели, които станали са инвалиди. А тази инвалиди, които живота им са дали се, за пример, в свещена война, те живяха като просияци, някои бяха станали наркомани, а нашите служби са шариатски служба и никакви грижи им не им дадоха. А с тази правила, които те казваха, че трябва да се грижиш и така нататък. И просто казах тогава, идвах на себе си, казвам, всичко е лъжа. Тогава така мислих. Каза, Мухамед е лъжа, Исус е лъжа, Авраам е лъжа, Яков е лъжа, всичко е лъжа. Само няма. Има един Бог. Нищо друго няма. Пророци, това е лъжа всичко. Всичко е дала вера. И никога не забравям, аз тогава идвам в квартала и първото нещо, което имаше, нещо, което аз имах една празноти имах в себе си. И едно въпросително знак върху главата ми, който се търсих нещо. С приятели да имам, приятелки да имам, пари да изкарвам. Се гледах да се изпълням тази празнотия. Мислих, че с пари и това неща са пълни. И да изкарвам пари, видях, че лесни пари може да изкарвам. В квартала почнах да продавам дрога и държах му колко дрога в квартала аз. И колко повече пари изкарвахме, толкова по-алчни ставахме. И тази празнотия не се пълнеше, че не се пълнеше. Толкова вечер приятелки имахме, толкова по-нови искахме. Толкова повече маркови дрехи, коли, неща имах, повече искахме. И като в Иран стана една проблем в една побоище, който е подземен свят, дава неземене за дрога беше, и момчето изкара нож и просто те отсреща, ние от тази страна, той направо искаше ръка в кърлото ми. Че мястото в чането ми пъдна. Този белек. От... Точно така от него е. И в тази побой и ние изкарахме ножове. Той падна и умира. В Иран, исламска, шариатската закон казва зъб за зъб, око на око. Ако убил си, трябва да бъдеш убит. Аз с моите съпросесник казахме, трябва да се избягаме, защото въжето ни чака. Избягахме в Турция. От границите. Когато стигнахме Турция, пари нямахме. Там една бързо пари намерихме. Там един грабеж и там чужденците. Грабеж направихме? Да, и пари намерихме и бързо пари и оттам купихме кола, правихме паспорт фалшив и 1990 година влизахме в България, да. И имайки предвид, аз минал съм от война, вече пред очите ми видял съм на един куршум, колко сила има и пари, и тази празнотията си мислих, че трябва да изкарвам пари, вече духа на престъпник у мене виреше направо. Влизам в България, тогава България, точно помня в улиците, хората казаха се, де се, тичаха насам натам и точно бях тук, когато стана революцията. Мътна вода. Да, точно беше мътна вода. Път точно беше анархия, пълна анархия. Мен много ми хареса България тогава. Казвам, това е точно нашето място. Там, тук пари вали, няма кой да ти казва какво правиш и останахме в България. Занимавахме се с дрога, занимавахме се с грабежи и какви ли не неща. И винаги, когато мислих се, аз винаги съм мислил, вярвал съм на Бога, че съществува Бог, аз роден съм в семейство, който вярват в Бога. Но Бога не го познавах аз никога.
Никога не забравям, когато искахме да пращаме дрога към Европа, казвам: Господи, моля те, тая дрога да минава, аз ще давам курбан. Абе, това е непознанство на Бога. Аз мисля, че Бог даже и тук помогна и аз дадох курбан, защото дрогата минаваше. Давам курбан на пенсионерите, всичките пенсионери в блока. Ти се молеше на Аллах тогава? Да, тогава точно Аллах за Аллах се молехме. Аллах ти помагаше дрогата да върви? Вървеше, обаче и благославеше. И аз и знаеш, ако тогава ние не знаехме, че Аллах е Бог друго, а ние мислехме едно и също Бога е. Защото признавахме, приемахме, че Аллах е Бог, който се създал Авраам и Авраам и синовете, тоест, но това не е едно че, и също. Мислиш, че Йехова и Аллах е едно и също? Мислихме, да. Че винаги на християните казваха Бог е един. Тук казват Аллах, вие казвате Бог. И обаче след време разбирах истината. Ние бяхме със отворени очи. В България, когато бях, докато в България един мой приятел имаше срещи да дава, да вземе кокаин, да дава хероин и ми се обажда, айли моля теле тук да не стане бела. От тая човек много лоши неща съм чул. Аз, нали, бяхме мъжаги, мъжкари, айде да бъдем там. Ходих там на срещата и човек в място да влиза там да донеса кокаин, идва се с автомат Скорпион направо в влизането, стрела на него, той не знае, че втори човек има там. И аз и знаех какво е куршума. Щом видях, чуха стрелбата, всичко стана в един миг, направо станахме на калбот там, скочихме там, аз фанах делото на пистолета, автомата, той е стреля, ние биема го, той не падна там 2 метра човек. Взехме първи автомата, казвам да бягаме, да, тук ще стане вела. Да бягаме, то аз първо към вратата, той моето приятел каза, али нимавай, обърнах се, аз видях, че мой приятел таман да прекърне, да го сваля, той свали втория пистолет към моята голова, към моето чело. Аз се скоростно, като седнем, той стреля между косата ми на куршума. И когато той стреля, и аз почнах да стрелям, той стреля, аз се стрелям, но като той падна. Падна се и казвам, ели дай да се избягаме. И той се казваше, ели мой съпросесник. И слизаме, избягаме. Защо изпоменявам това? Защото искам да обяснявам къде се намирах духовно тогава. Аз винаги вярвах в живот след смърт, че ходим пред Бога. Когато умираме, душите ни ходят. Там има 7 ден. И когато имах вече първия убийство в Иран, втория тук, казвам вече за мен прошка никак няма. Ако искам да има прошка, аз трябва да намерам няколко 20-тина крава, толкова 10 етажна блока, да правим жертво отношение, възможно е тая Аллах да мисли нещо, пак нямаше гаранция. И тогава беше, че аз мислях, че когато умирам, моето място е на дъното на ада. И когато сидна ми равносметка, давам, е добре, сега когато умирам, моето място е на дъното на ада. Какво ще правиме? Е, нека да живеем живота на тая свят, както искам аз тогава. И не го жалих никакви престъпления. И никога не забравям, аз тук лежал съм 14 години затвор в България. За какво беше осъден? Аз в България 14 години съм лежал затвор за фуражен грабеж, продължен с убийство и в големи размер. И лежал съм за отвеличането на англичанин, беше тук, водиха отвеличането, това беше сдаване за вземане на дрога. Лежал съм за преминаване на граница и контрабанда. За тази присъда се залежал съм 14 години в 3 пъти. И когато бях в затвора, пак занимавах се с дрога и, нали, не минава време. Поръчах отвънка момчета ми, пращат дрога вътре, продаваш дрога, друсеш се, там минава време. И най-хубавото дрога продавах там, нямаше конкуренция. Каква дрога продаваш? Хероин. Хероин направо? Хероин, да. И нямаше конкуренция и селия затвор беше мой. И началниците и знаят, но не може да ме фанат. И никога не забравям, втори присъда за отвеличането, когато лежах аз, когато продадох дрога, в затвор казичене съм и един ден идвам в стаята си, моята секилинник имаше един, може да се познават тук зрителите. Майкъл Капустин се казваше, той беше голям банкер, тук бяхме в една килия ние.
Влизам в килията и аз виждам, че една еврейски шапка в главата се сложи Библия под мишницата и тръгва към вратата, се ряда към къде ходиш, майка? Той ми каза, че ходим на църква. Към чакай малко, какъв църква ходиш? Днеска е сряда. Параклисата отворят всеки неделя. И аз ходим там, и аз запалим свещ, и аз правам така. Той казва, не бе, това не е православна църква, това е протестантска църква. Аз първи път чух за протестантските църкви, към те какви са. Ама ти вече беше почнал да ходиш? Не, не ходих това. Не, не. Аз само ходих там, запалим и казвам и Бог има там. Защото няма да? Джамия. Да, нямаше джамия, няма нищо. Имаше църква и аз запалих свещи и търсих Бога. И казвам, да, Исус е пророк на Бога. Така мислехме. И казвам, че ай, Майкъл, и аз ще дойдам. Исус е и нашата пророк. Да ходим. И той казва, ай да ходим. Идвам до вратата на стаята, където те се бират и виждам, това не е църква. Аз чакам да виждам икони, неща там. Виждам, че това не е църква, не е като параклисата. Виждам един цивилен човек от вратата, поздрави. Него те поздравяваха и майка ли влиза и се с него и аз поздравим. Поздравих и разбирах се, тая човек е водачът там. Аз очаквах като попа да виждам обличен, той беше цивилен. И тогава първи път виждам пастор и Водорковачев там. И първият човек, който видя там, да, първи път го видях. Първият път, да. Първи път. Запознахме се, аз се казвам, али аз съм и Водорковачев. И той ми пита, ти мюсюлманин ли си? От името ми. И аз му казвам, леле, сега ще ми кажа, че не можеш да влизаш вътре, щом си мюсюлманин. И бях много друсен. И притисних се и казвам, да, мюсюлманин съм, но Исус е и нашия пророк. Може ли да влизам вътре? Той въобще не ми каза, че не, Исус не е пророк, той е Господ. Така казва, заповядай, да, може, защо да не може. Влизахме вътре и той преповедва се, честно ми казвам, изобщо не помням какво преповедва. Бях толкова друсен. Но помням най-накрая, когато каза да се молиме. Имаше някои момчета там, роми, българи, канадец, аз. Аз видях те, другите всички завиха така на топка и затвориха очите им. Гледам и аз завих на топка и затворих очите ми. И както съм затворил очите ми, той се молише, хубави неща казваше на общ език. Каза, разбирам. Ние, чудно ми беше как ще молят. Ние на арабски език молиме и нищо не разбираме по принцип. Аз лично никога не съм разбирал какво означава тая молитва на арабски език, който правили сме, но тук всичко разбирах какво казва. Хубави неща казваше. И докато чувам гласа му, приближава до мен и една време ръце полага върху моята глава и почна да се моли. Положи ръка върху. Да, положи ръце върху моята глава и почна да се моли точно за мене. Божия любов, Божия мир, Божия прошка и спасение молише за мене. И в тази ми едно същото, как да го ясним, направо изливал в мене. Такъв мир излива в мене. Да. Направо се замайва даже. Замайва не имах. И тогава никога не забравям. Аз просто в мига, нали, първи път идваш такова място, не си срещна такова нещо. Аз бях трусал най-хубавите дрога до тогава. Никога не бях замаял така. Какво беше това нещо? И след молитвата станахме и тръгнахме, чао-чао, и ходим в килията си. Никога не забравям, аз винаги преди това, може да това беше затворено, но вънка виждам много хора, има който се в моята ситуация в момента. Вечерта, когато искаме да спиме, наистина искахме да спиме, когато вече лекарнош казали сме на всеки един, вече сам си под одеялото, обърнаш лице към стената, затвориш очите ти, искаш да спиш, почва да ти атакува мислите, депресията, притеснението, духовете сега разбирам. Тогава не знаех, че те са зло духове. И винаги момчета, когато идваше време за спане, казах, време за война с леглото. Друсах хероин. След това вечерта искам да спим, пушам 2-3 сигара, шиш, да спокоява, за да може да спим. Пошиш. Да, и тогава накрая виждам, не може да спим, вземем една хапчета от затвора, имаше 100 милиграмове хапче Лепонекс. Ако на кон даваш, направо пада в безсъзнание. И аз пием една четвъртинка и аз падам в безсъзнание. Това не беше спане. И никога не забравям,
Онай вечер не ми трябваше да пушам, друсам по вечер, не ми трябваше ашиш, не ми трябваше хапче. Като малко детен заспах. Следващия ден пак, по същия начин, друсане, продаване и такива неща. Оттам нататък всеки си ряда с нетърпение чаках да дойде тая пастор и водоколача да ходим на църквата. Нещо ме търпаше там. Значи това бяха твоите първи допирни точки с Божия Син и с Христос. Така е, точно така. Точно така. Тогава просто нещо, и знаете какво, аз когато четейки Библията след повярването ми, аз направо изумявам в Божия план. Защото, както в Йоан 15:16 казва, не ви избирахте мен, аз избрах вас. Само тая две думи. Аз като четейки това си го разбирам, тогава разбирах, че кошум идва към главата ми, не ме цели. Нож идва към гърлото ми, не може да ме цели. И Бога тази, който тебе те избирал, той ще ти протектира направо. Ще ти пази. Те, за това ли се казва алиби смъртния? Това алиби смъртния беше времето, когато, и знаете какво, бяхме войната в подземен свят и всеки, който се с мен ходихме там, нещо правихме, вършихме престъпление, нещо. Ставаше смъртно случай, той падаше, умираше, аз винаги ставах. Хората около тебе бяха убивани. Много. И... А ти оставаше жив? Аз оставах жив. И напоследък вече с кой казвам да вършим нещо работа, това никой не искаше да дойде с мен да върши работа. Казваш, около тебе само падат, умират. Хора, да. Значи оттам ти си, оттам сте едва, взели заглавието. От войната е ран и рак, точно, да. Да, оттам тръгват да, нещата да, за Али безсмъртния. Да. Всичко около него да, умира, а той стои жив. Да, да, така беше. Разбрах. Ами, аз съм много любопитен да продължим твоето свидетелство в затвора. Да. Вече да. Твоят първи стъпки към Исус Христос. Твоят път... Да. Новия път започна да се открива пред тебе. Точно така. Аз тогава още като мюсюлманин ходех там на събранието и ме пуснаха на прекъсване. И тогава имаше една ситуация, след нашето отвеличане, аз за отвеличането лежах, второто ми присъде и след нас почна отвеличането на тази групата наглите. И тогава в затвора имаше един закон, който условно пресрочно може да ти пускат. И те, когато наглите фанаха и техните дела почна, и обществото стана много против нас и службите, че казаха, че бе, вие не давате присъде, не тех малко присъде давате, за това, че хората стават престъпници. И те бяха дали на мене 4 години половина, 4 години 9 месеца, за това, заради обществото, не ни пускаха условно пресрочно. Аз бях много нервиран, ядосан, направо писах молба и ми подобриха, писах молба за прекъсване, заради краката ми проблем имах. Да ходим до болница. Те ме пуснат, що ме пуснаха от врата, обадих на хората, идваха, посрещнаха, ходихме там, скрихме в един село, прочах един паспорт фалшив и веднага паспорт фалшива правиха, пак друга, пак всяка на границата на Румъния в Русе. Ти хванаха? Да минавам. И там, когато искам да минаваме, ме хванаха отново. Един месец съм навънка. Аз бях направо разбит. И когато ме карат в арест, никога не забравям, в арест, мен ме пратиха в една килия, където имаше иранец. И когато бях при тази иранец, аз лежал съм в затвор, в арестите, вече рецидивист съм и знам как трябва да убивам времето ми. 24 часа, в 2 метра, в 3, ти нон-стоп си там, нищо друго няма, само 5 минути сутринта туалет, 5 минути след обед туалет, 24 часа вътре. Времето не ще да минава, всеки една минута минава, един час за тебе. И организирах времето си, сутрин спим до 10 часа, 10 часа до 12 часа, празни перекъски ще говорим. До 12 обядваме, до 1 почиваме малко, 1 ставаме, листвопори, до 5 часа, листвопори. Да. 1500 листвопори правих на тен. И оттам след това, когато се връщаме, пак или листвопори, или почваме да карти играме това, и така се занимавахме, ден, два, три, пак... Ставаше една празнотия, която не можеш да пълниш и няма какво да правиш вече.
И един ден на тая раната казвам, абе брат, имаш нещо да чете. И той ми казва, със съмнение ми казва, ами нямам. И казва, много съмнително ми казваш, ти имаш нещо, не ще ми даваш. Той изкара сака под леглото и казва, сигурно сме, не ще отчетеш. До тук искам да спирам да обяснявам как ние гледахме на християните, да, мюсюлманите. И времената са в момента времена, които... Как може да давам пример? Да, времената е на технологията. Айфон седмицата слизнал сега в момента, нали? Да. Има две камери, 7 Plus. Всякакви функции има. Ние мюсюлманите мислихме себе си най-последния модел, Айфон 7. Е, добре, ние сме iPhone 7. Кои са християните? Петицата. iPhone 5. И евреите. Четворката се. iPhone 4. И така мислихме. Така гледахме. Защото вярвахме. За Исус, ако беше всичко наред, защо трябваше да дойде Мухаммад? Нещо не беше наред. Нещо не беше перфект, че Мухаммад идва последния и прави всичко перфектно. И същото време с тази менталитет аз съм и той от чантето си изкара точно тази Библия. Това е Библията, която аз съм повярвал чрез него. Не, точно тази. Кубих, даже корицата беше изкасал, сменил съм същата Библия. И той изкара тази Библия и на ирански язик. Така. Да. И тази Библия отгоре, в корицата, когато изкара, пишеше Библията на Исуса Христа. И още малко тук пишеше Библията на Исуса Христа. Аз когато това видях, много се радвах, направо изгепах от ръцето, да, му. Ти вече... На майчин език. Ти, да, на майчин език ти вече имаш изпомение с да, Иводор Ковачев. Имах, но виж, ако там винаги съм чувствал нещо, там семето винаги с Иводор Ковачев, знаеш какво става. Аз след време разбирах, че там падна семето. Да. Аз не съм разбирал въобще какво станал там. Но семето паднал. Да. Но тук вече почна да цъфти. Когато четейки тази Библия, тази стигна... Ти почна да четеш, така ли? Аз почнах да чете и казвам, чакай малко сега, ще кажам, къде е грешката? Ще уфанам грешките в тази Библия. Ама... С тази менталитет почнах. А те, мюсюлманите, казват, че има много грешки в Библията и противоречия. Противоречия има много, така мислихме. Да. Поне аз така съм мислил. И другото нещо, което има и в ислама, въобще там в Иран, поне на нас учиха, че Исус не умира на кръста. Най-основното мисия, който чрез тази мисия сме спасени, там не се признават. И почнахме да четеме Евангелията Матея, Лука, Марк, народен Йоан, език. Народен език, майчин език. И когато четох четирите Евангелията, казвам, виж, върнах грешката. Гледи, четири различни евангелия има тук. Защо не са еднакво? Да. Да, това е най-голем разминаване. И после четейки там и виждам, че гледай, бре, какво става тук? Бе? Бесове бягат. Духове стават гонени. Болни са изцелени. А, и мъртъвци са възкръсени. Кам, гледай, какви глупости пише тук. Невъзможно. Как може? iPhone 7 няма тази функция. Петицата да има. Не може, повярвам. И, когато четейки там и стигнаме до там, че вече Исус вземе 4-5 парче хляб и риба и благодари на Бога и дава 5000 човек, ядат, казвам, леле, какви смех това глупости. Как може такова нещо? Невъзможно е. И се смем. И се смайтапяме. Обаче, четейки Библията, след четирите евангелия стигнам до Деяните на апостолите. Деяните на апостолите, Деяните на апостоли, когато четох там, от тая книга Деяните на апостоли, само три неща разбирах. Стана Исус стрегнал горе, Святи Дух долу и църквата напред. Това разбирах аз тогава. И на три думи може така да опишам Деяните на апостоли. Обаче в тая Деянието на апостоли 9 глава, когато историята на апостол Павла пише, това нещо докосна сърцето ми. Защо? Защото аз когато четох там, когато убиха се Стефан, той беше съгласен. И
той изкарва заповед да ходи да издирва да фаща християните. И самата Бог, който в тази книга го водят Исус за Бог, тогава казвах, той е Богът, Бога им, появи на него. И когато появи на него, Исус появи, даже в съня идва при Анания и казва, ходи там в улица права, там в тая стая, къщи, това, там ръце полага и да падне лусвито очите му. Анания казва, бъде, той е престъпник, иска да ни издирва, да паща. Той казва, не се притеснявай. Той има да води моето име между народите и царовете. Той е специален съд, който има много мъки да вижда в името ми. Аз го гледах, че тук това нещо докосна сърцето ми. Казвам, гледай тук, тая Господ, колко е готин. Тай Павел е по-голям престъпник от мене. Аз имам два убийства в подземен свят. Той ходи да фаща християните. А Господ го прощава. И значи и за мене има шанс. Винаги мислих, че моето място е в тъното на ада. Извинявай. Винаги мислих, че моето място в тъното на ада няма обратен път. И когато видях тази история, казвам, бре, тая християнството е готино нещо. Продължих да чете с калпаците, с дух на ислам пък. Четейки там, пана там, след Деяните на апостоли, наредбата на нашата Библия на ирански язик е римляни. Римляните четох до 10 глава, много тежка книга, нищо не помнях, нищо не разбирах, много тежка беше. Сега ми е любим книга и 8 глава направо, ако го скъсеш тая 4 листа да ми даваш, мене ми е достатъчно, че живеем с 8 глава само. И 10 глава, когато стигнах направо, вчерах вече. 10 глава, 9 стих, словото казва, ако от уста ти изповядваш, че Исус е Господ и в сърцето ти вярваш, че възкръсна от мъртвите, ти си спасен. Аз че те там не можеш да повярвам на очите ми. Тази книга, тази Бог, тази Исуса Христа не иска да давам жертва, не иска да ме беси, не иска да го убивам някого, не иска да жертвам животни, то иска само две неща от мен. Да сповядвам и да вярвам. Аз съм спасен. До сега аз не знаех това нещо. Казвам, а колко хубаво нещо е. 10 стих каза, защото човек в сърцето си вярва. А на каквото вярва, от устата си изповядва. 11 стих ме подкрепи, каза, защото както пише писанието, ако поваж на него, няма да насрамиш. И ние вярвахме, че това е свята книга. В Корана ни учат това нещо. И много ми хареса християнството. Но обаче аз съм мюсюлманин. iPhone 7 как може да бъде петицата? Никога. Не се предава още. Продължих напред. Първи Коринти, любовта направо, оттам не разбирах тая агапе любовта, какво означава. Ние мислихме, страстта е любовта преди. Продължих първи Коринти, втори Коринти, оттам почнах там едно по едно посланието на Павел. Гледам, виждам, леле, гледи тая Павел, който тормозича християни. Повече посланието от него е даже в Библията. Той смени ли станал съда в ръцете на Бога. Това неща насърчаваше ме. И казвам, значи и надежда има за мен. И докато стигнах до евреите, посланието към евреите, да, 10 глава 26-27, казва се, след познавате на истината, ако някой самоволно грешава, на него вече не става никакви жертва. Само остава Божия гняв и огънето езеро. Вярвай, аз видял съм пистолет в челото ми, не съм оплашил така. Видях нож в кърлото ми, не се оплаших така. И двете случаи човек падна умира. Обаче, когато четох тая стиховете, бях оплашен до смърт. Затворих Библията, казвам, по-добре да не знам. Защото аз и знам, че слизам от затвора, аз искам, пак правям престъпление, аз друга работа не знам. И когато умирам и качвам горе, да речем, 99% тая книга е лъжа. 1% е истина. Тази 1%, ако е истина, и Бог да пита, защо не повярва, е понякога не знам, че казвам, аз не знаех.
Фърлях Библията към по-добре да не знам. Подлеглото ми. Ден, два, три. Деня не минава. Спортуваме, четеме, спортуваме, говаряме, в карти играеме. То не минава. Когато лягам да почивам, един тих, един мил глас идва тук. Ми каза, вземи тая книга, чети го. Аз се скочих, казвам, аз нещо продиазвам. Какво стана? Аз не искам да мислим за тая книга. Изобщо не искам да изнам за тая книга вече. Обаче нещо идваше в главата ми. Казвам, какво ми става? Трети ден ми дава Бог да виждам. И казва, аз съм Бог, аз знам всичко. Ти не можеш да ме излагаш мене. Аз знам, че ти знаеш. Аз знам, че ти знаеш истината. И казвам, да, верно е това нещо. Това е Бог, аз искам да правам на Бога рецидивски номера. И станах се... Много, много беше жал ми беше за себе си, че и знам истината. И Бог знае това. Взех тая книга под леглото ми, прахот имаше, чистих. Взех в ръцете ми, вече знаех преди Водор Ковачев как съм молят. Затворих очите, завих на топка. Казвам, Господи, покаявам се, сестовете Исуса Христа, много се шегувах и майтапих. Обещавам, че няма да шегуваме, че и сериозно четем. Обаче пък с дух на Ислама четем тая книга. С неверието си. Четух Библията и когато Библията се свърши до края, четух много хубави неща, видях много приятни, много докоснати бях от това. Когато се свърши Библията, 2:30 полунощ, аз никога не забравям. Аз видях цели живот. Търсил съм 3 неща. Любовта. Аз не знал съм какво е любовта. Аз търсил съм страстта си само и само. Погрешен адрес, търсил съм любовта. Търсил съм сигурност. В София имах хубави оръжия, имах. Но винаги живял съм от страх. Сега където ходим двама, трима, четирима да ходиме. Търсил съм сигурност. С хора, които вършим работа, чакат само да обръщаш да ти ръгат отзад гърбети, да ти вземат от ръцете ти, да си ценност, да те ценят. И виждам, че тая е малка книга, която толкова малка изглежда, обаче с моята погледна точка е като най-великата океана ми дава и трите. И от мен нищо не иска. Само иска изповед и вяра. Нищо повече. И това беше, видях, че тази празнотия, която аз имам, аз търсил съм тая три неща. Тая книга ми обещава много повече от това. И онай вечер отворих сърцето си на Исуса Христа. Покаявах се. В килията сам. В килията не бяхме. Вие бяхте двама. Много хубав въпрос. Бяхме трима. Трима бяхте. Още един иранец, един романец и аз. С ритенки се возихтах. Още бях стария ли? Ставайте, аз искам да покаявам. Те станаха. Колко... 2:30 полунощ. Направо с ритенки се возих. Ставайте, аз искам да се покаявам. И те... Абе, човек, остави да спиме полунощта и ставайте направо по сурмната. Ставайте, искам да покаявам аз. Ставам християнин вече. Абе, човек, става християнин. Казвам, ставай. Станаха, седнаха там, търкат очите им. Последната лист тук на нашата Библия е... Даже не знах как да се молим. Последната лист тук на нашата Библия е молитва на покаяние. И четох молитвата на покаяние. Айде прочетем. На ирански език. Да, да, да? Искам да я чуем на ирански. Амин. Аз много се радвам да четам да. Отново. Казва, ей Ходаван, Исай Меси, етеров ми конам, че шах си го на хора. Етеров ми конам, че благодаря те ход, в бокорхой никам, не ми тавам, неджот биовам, в растегор шавам. Имон дарам, че ту бе хатер гонахан ман, бар руй салиб кушти шуди, дар قبر نهاده шуди, و پس از 3 روز از مردگان برخواستی. ایمان دارم که تو زنده هستی و این اقتدار را داری که گناهان مرا ببخشی و مرا در پیشگاه خدا پارسا بشماری. تقاضا دارم مرا بپذیری و طبق وعدت زندگی نوینی به من ببخشی. از این که دعای مرا شنیدی متشکرم. آمین. Това е молитва на покаянието. Когато четох това покаявах, отворих сърцето си за Исус и... С няколко думи, какво означава за нашите зрители, така да кажем? С няколко думи, там се изповед, че съм грешник. Да. Изповед, че ти си Господ. Исус, вярвам, че си Господ.
живия Бог. Да. Вярвам, че се умира на кръста заради моите грехове. И вярвам, че си жив в момента и отдавам живота ти в ръцете ти и покаявам се. И благодаря ти за това, че чу молитвите ми и прие молитвите ми. Амин. И това в 2:30 през нощта? Да. В ареста, Русе, 2:10 и двама свидетели. Двама свидетели. Имам го. Да, имам го. И когато свърши тая свидетелството и как се казва, покаянието, никакво да не се забравям, след години помням, аз моите обръщане, моите промяна от същия миг стартува. Знаеш защо? След години, когато мислим, аз след покаянието на тях казах, момчета, извинявайте, ходите, спите. Да. Аз първи път в живота ми казах, извинявай на някой. Така ли? Разбираш ли? Никога не помнях на някой да съм извинил. Промяната от същия миг стартува. И благодаря на Бога... Кога беше това? Това беше... Точно помням кога беше. Помниш, не да? 18 декември 2009 година. И 18 декември? 18 декември минус, не знам, много страшно студ беше в Русе, арест, килия 10. И никога не забравям, аз обичам тази град, аз обичам тази арест, защото аз повярвах в тази арест. Благодаря на Бога за тази арест, който ме фанаха. Защото ако не бяха ме фанали, аз нямаше да съм вярващ. Нямаше да наистина срещнам тази град. Въобще до живота ми ще е друг. И благодарение за новата присъда, когато повярвах, аз таман ме чакаше 4 години и половина присъда. Влизам в затвора, Софийско-централния затвор ме пращат и благодарение на Бога за тая присъда. Това и затвор вече не беше затвор. Това беше духовна и университет за мене. Пълна промяна. Така ли? Точно така беше. Какво става? Аз, водното ми крещение е в Софийско-централния затвор. Аз минах... А там ти пак се върна при... Пастор Иводор Ковачев, се решнахме се, той много се радва, прекърнаме и Бог наистина, Шико, аз преживях много стихове чрез тази пастор Иводор Ковачев, моята духовна баща. Той наистина видях как Бог използва. Както в Йоан 15, първи стих казва, аз съм лозата и отеца ми е градинарът. И идва и обрязва. Всеки един клон, който не дава плод, обрязва. Който дава плод, се обрязва да дава по-добър плод. Аз това стиха съм живял чрез Иводор Ковачев. Бог чрез него ме обрязваше да давам плод повече, израствам повече. И ти започна 4 години и половина. И чете, аз вече не четох. Аз го изядох тая Библия вече. Така ли? Да. Храних всеки ден. И благодаря на Бога, там бяхме в най-такова отряд, където в тази отряд пълна с наркомани беше, но в тази отряд най-голям трикат избягаха тогава от тази отряд. Но хората ме обичаха, уважаваха. Защо? На времето, от славата на времето. Но после пак видяха, че Али вече променен и е в Бога. И всеки един там преживях това стиха, който казва, за това е, че Бог даде на Исус име, по-нагоре от всеки едно име, който всеки един колан на коленича пред тази име. Аз преживях. Аз видях. Изяви, че Исус Христос е Господ. Аз видях това. На Бога от това. Славата на Бога. Аз видях в затвора как се коленичаха хората пред тази име наистина. И там в тази отряд ни... 5 наркоман отказаха от наркотиците в името на Исуса Христа. Това е първата ми събрание. Там се бира хората, наркоманите, молиме заедно. И покаяние. И 5 наркомана спираха дрогата в ада, в дъното на ада. Извинявай, че те прекъсвам. Обаче, много ми е интересно. Преди да се молите в тези събирания, ти говориш ли им нещо за Христос? Как ги накара да се молят? Знаеш, ако по принцип хората на времето взеха най-доброто дрога в затвора от мене. И пак идваха при мене. И им казваха, че тази път поканихо. И момчета, има ли нещо? Ще дойде ли нещо? Казвам, виж, ако тогава помниш и най-хубавото нещо ви дадох, най-хубавата стока. Да, да, беше много хубаво. Казвам, сега имам нещо по-силно. Нещо по-силно.
Им подадох по една Библия, седнах, говарях с тях. Те направо не можеха да повярват. И когато виждаха, че живота ми, промяната в мене, хората се чудиха се, седнаха по-повече, ме слушаха. Защото там хората ме познаваха по-добре. И там в затвора събирахме се, събрания имахме. И така мина моето водно кръщение в затвора. Минах в библейския курс до четвъртия семестър. Там имах ти библейски курс. Ние искахме да виждаме, аз чух, че има такова нещо. Аз говорих с пастора, пастор носи един телевизион, една DVD и дискове. Чрез дисковете всеки ден гледаме семестър и имаме, пишеме, правиме. И пастор много ме помогна. Наистина. Пастор Иводор Ковачев. И просто минах до четвъртата семестър. В същото време учих български език 6, 7 и 8 клас в затвора. Стария живот мене ме интересуваше трога, простотищроти, а сега вече гледах пълна промяна. Как забрави този живот, стария? Забрави ли? Един път в Бургас бяхме и за представената книга един брат ми казва, може ли да ти питам нещо? И казвам, защо да не? Казва, ай ли ти на времето кокаин, хероин, адреналина качвал си туанва? Абе, християнството не е ли много тъпо за тебе? И му казвам, брат, тогава имах нужда да дигам адреналина. Аз в момента, о Бога, не може да свалям адреналина, човек. По-голям адреналин имам, не може да спирам направо. Бог ми дава чрез присъствието на мощността на Святи Дух. Злива тая адреналина дигне, когато аз виждам в очите на един човек благодарност, както тичам за него. Когато може да докосвам сърцето му, отдавам ръцето му, Бог да изразява себе си, да стигна за сърцето на човека. Ти виждаш Бог как се действа. Няма по-приятно от това нещо. Няма по-голям благословение от това нещо. Откакто вярвал съм, аз не съм седнал една място. Защо? Защото явно ти си седнал една място, така се чувстваш. Исус казва, не може да услугуваш на две господари. Двама господари. Или при нас на ирански език казва на мамона и на Бога. Да, и той тук да, в България. Да, и даже бившата ми казваше, ели, абе, ти си много, много си така винакраен. Когато беше престъпник, най-крайния беше и сега от Бога, станал си един най-краен. Казвам словото, никъде не казва, че средата можеш да ходиш. Няма златна среда. Няма такова нещо, казва. Или си наляво, или си надясно. Аз искам да съм оттам. Или един ще възлюбиш, а другия ще намразиш. Точно или обратното. Така. Да, и аз избирам да бъдам откъм Бога. Бог да е доволен от мене, не е дявол. И казвам за това, че ти не чувстваш. Когато имаш присъствието на Бога в сърцето ти, ти нещо върви там, нещо гори, ти не можеш да седнеш, не в твоите лице въобще. И другото нещо, което има, словото ми казва, че обещава Божие царство. И никъде не казва, че Божие царство е подарък на нас. Ние имаме спасението подарък чрез благодата и кръвтата на Исус. Но Божие царство се стигне с труд. И трудности. И ти трябва каза, да бориш. Който се насили, точно така, ти, който до края се стигне, точно така, който до края се държи, той се стигне до там. Ние търсим Божие царство. Ние гледаме тук да царува в нашия живот, между нас и от тук нататък в Негов царство, пак да бъдем с Него. Да царуваме с Него. Това е мечтата. Това е обещанието в Библията. Както в Притчите на талантите казва, тази, който един талант има, нищо не прави. Тази, който има пет, прави още пет. И от тази, който един има, се вземе и дава на тази, който пет таланта има. Защото тази, който няма, ще се вземе и дава на този, който има. И какво казва? Аз едно време мислех за невярващите става въпрос. Но тук става въпрос точно за вярващите. И казва, фърлете на едно място, където е тъмно и изкръскане на зъби има. И значи имаме вярващи, които ще бъдете спасени извън Божие царство. И тогава скръскат зъбите. Защо на времето не се правихме нещо? Нали? Много. И това е нещо, което ме насърчава и да тичам повече и повече. Слава на Бога, в момента 4 години минава от моите затвор. Слизнал съм вънка. Когато слизнах вънка,
Тук в България една неща видях. Нещо вървеше в мен. Аз не можех да седнем. Аз исках да благовествам. Исках да казвам Бог какво е правил в сърцето ми. Да тичам за Бог. Ходих събрание там, само хората виждам, че си нали се там и се бират. Алелуя, алелуя, тази вечер молитвам група, църквата, домашна група и питам сега, добре, след това какво правим? Нищо, гледаме серия, гледаме. Към хора, аз ще умрем, как така бе? Няма да четеме Библия, няма да се споделиме. Е, чакай малко, всеки ден не може, нали? Ходихме на църква. И казвам, аз всеки ден съм, аз не можем, всеки ден в затвора се бирахме, всеки ден отделяхме време. И аз казвам, не може там. Споделих се с лидерите в църквата, там домашните групи, те разпръснаха домашните групи. Всеки ден в седмица имахме домашна група. Аз ходих всичките домашни групи. И църквата, и бях благословен. И в затвора? Не, вече е в свобода. А, вече в църквата, мисията, при пастор Водор Ковачев. Да, а ти ходиш във всяка група на всичките домашните групи, да. Да. И оттам вече Бог наистина ми даде там. Мислих, че имам призвание към затворниците. Имах на сърце много. Едно време Бог остави беже. Знаеш, колко много мразих да се работим с иранците. Не исках. Аз съм моето националитет, не ми харесваше. Точно това нещо, което ми беше слабост, Бог ми остави в ръцете и ми ходи оправи се страх. И когато четейки Библията, четем Библията, Бог ме говори с тази... Говорим за мигрантите. Да, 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 точно се са мигрантите. Когато четейки Библията, с Матея 28, 19-20, Бог направо говори с мене. И когато четох, ми дава такова нещо, че виждам, че казва, ходете, правете ученици всичките народи. Кръщавайте в името Отец, Син, Святи Дух. Изучавайте всеки, всичко, което сте учили от мене на тях. И от тук нататък, до край на века съм с вас. Когато четейки това, Петър, Павел идват пред очите ми години наред, с коне, с магаре, пешак, кораб, ходили се и какви бели идвали головата им. Павел с камени били се, кровокошение станал, докато стигне до народите. А Исус не казва, че моля ти се, ако можеш ходи. То е заповед. Ходете и правете. Идете и научете. Идете, да. И... всичките народи. Точно така. И аз виждам, че абе, тук в България не е нужен да ходим години наред насам натам, не е нужен да ходим в морето и магарето и конета. Ние си знали сме тук, народите идват тук. Защо да не ходим да благовестваме? Те идват от тази народите, които ние трябва да стигнем до тях, те идват при нас. И другото, ходих към народите, благовествам, а всеки един не ме приемеше, не се приемеше благовестието. И пак четейки Библията, Матей 24:14 обяснява, че докато благовест не се дава на целия свят, за да бъде свидетелство за всичките народи, няма да дойде краят. Тогава Бог ми каза, какво ти интересува, кой вярва, кой не вярва? Ти воля семето. Това не е твоя работа да караш да станат християни. Ти воля семето. Другото е моята работа. Не бъркай моята работа. И аз бях малък още и още съм малък. Още не съм толкова така, но тогава изобщо просто исках всичко, което плащам да бъде плод. Да. Благодаря на Бога, Бог ме отвореше и мене ме изобличаваше, насърчаваше и се споделям с пастора. Пастор ме насърчава, напътства там. И благодарение на Бога днешния ден, който си днес съм тук между пред вас и пред зрителите, имаме нещо около 100-120 водно кръщение в между мюсюлманите. Ти ходиш в беженските центрове? Аз ходя в беженските центрове, затворните тип Бусманци Любимец, всеки седмица. Ходя в Арманли, ходя в Война Рампа, Монтевидео и между чужденците. И мюсюлманите се там повече... Как виждаш това процес ти? Кажи ми, защото това е въпрос какво... отново. Ще кажат, благовест не го попита. Хубав процес. Много хубав въпрос е. Процеса на имигрантската вълна. Благовест, аз съм с много хора говорим. Особено разочаровано ставам от християните, които сетнат и разсъждават като светските хора. Е, гледайте, идват в нашата държава. Е, гледайте се в това. Чакай малко. Нали си християнин? Ти чел си Библията? То не е нещо ново. Преди 2000 години Исус казва, че се случи тая неща. Преди 2000 години Исус казва, че Матея 24 глава пак обяснява. Че идва времена, когато брат против брат, народ срещу народ, земетресение, намоднение,
Точно в момента брат против брат се убиват един друго в Сирия. Народ срещу народ терапят един друго. Е, със сигурност, когато народите убиват един друго, някой не иска да умира, ще избяга. И значи това е изяснено в Библията. За християни не е трябва да е чудно нещо това нещо. Моето мнение е това, че един християнин трябва да гледа това и да чете Библията, да използва от времето. Добре, тази беженците идва тука. Татко, какво е моите дел? Аз какво трябва правам? За тебе аз може да благовествам. Аз може да показвам любов. Христови любов. Чрез живота ми. Да. Аз най-голямото оръжие, което в ръцете ми има в беженските лагери, които ходим, знаеш какво е, брат, благовест. Моето най-голямото оръжие е любовта без възмездие. Безусловната любов. Безусловно е. Защо? Защото хора, които от Азия идват, те не знаят какво е любовта. Ти това си бил там, в тяхното положение. Аз и знам какво е там. Любовта без възмездие, безусловно. И когато помогнеш с искрено сърце, хората отворят сърцата им към тебе. С меки сърца идват. В тази свят, който всеки гледа да се нещо копчае от тебе, ти показваш любов, не че нищо не искаш, даже даваш. Разбираш ли? Да. Това е стратегията, която имам. И Бог, наистина, Бог дава всичко. Защо? Защото всичко е за Него слава. Кой съм аз? Аз съм Господин Никой. Аз даже не съм тази прах, който в ръцете ми е и аз не го виждам. Но Бог избира да го славаме името му. Днеска чрез мене, ако той избира, не ти избира аз, аз избирах теб, казва. Той те избира и иска да изразява себе си чрез тебе. Ти си който избираш, избора е твой. Можеш да приемеш, можеш да не се приемеш. Приемеш ли, ти си съда в ръцете на Бога. Не се приемеш, ти губеш помазанието, ти губеш призванието ти. Като отидеш пред тези чужденци, пред тези имигранти, какво правите там? Какво се случва? Петах, днеска точно идваме. Аз от любиме там някъде около 30 човек бяха там. И когато ходим там и знаеш кога с менталитета, и знам народността, и знам и насърчавам. И слушам, първо на първо слушам проблемите им. Първо на първо слизам на техните ниво. Вие правите събрания там, така ли? Всеки седмица имаме църква ние. Аха. Водиме служба. Да. Къде в центровете? Имаме хваление, да. Имаме молитва, имаме слово. И имаме взаимоотношения. Да. 2 часа на седмица имаме. Как реагират властите там? Властите ни подобриха. Бог е над всяко власт. И всеки един власт е от Бога. Да. Всеки един власт. Аз вярвам в това, защото пише в Словото. И властите отвориха врати на нас. На мене, който началниците питаха, как така ти толкова години затвори двалци тук да преповедваш? Не може да повярват. До години наред се ме търсят, казват то нещо. Не е наред. Но, когато си искрен, чист, не се съмняваш в себе си, няма за какво да притесняваш. А когато наистина търсиш благоволението на Бога, Бога тази, който изваля всеки един колат надолу, всеки един великан пред тебе. И ме свалили много великани пред мене, благодарение на Бога. Ти преди малко спомена думата бившата. Ти си се разделил със своята съпруга преди години. Аз не съм бил женен с нея. А ти не си бил женен. В старията ми живот. В старият имам живот. Един син. Да. И вие поради затвора прекъснахте взаимоотношенията. Когато бях в затвора, ти знаеш моето менталитет, че жената, ако зад гърбе на мъже прави нещо, просто лошо последствие има. И тя направо чухме се и ми казва, или вече не можеш да чакам. Имаш много затвори и просто не можеш да чакам. И аз казах, благодаря, че си толкова мъжкар, че ми казваш, не ходиш зад гърбе ми да правиш простатищо ли ти. Да. И приятелство, отношения разделихме от едното. Да, това е чудесно. Да, обаче, да. Заедно с всичките тези вътрешни твои вълнения, радост в Бога, да. Нов живот, новия живот, да. Ти почна да получаваш и благословения. Много сериозно.
Да. Благословение. Да. Благословен съм, аз чувствам себе си един от най-благословени хора в света. Какво отношение можеш да кажеш, че получаваш благословение от Бога? Виж, ако всякакви отношения. Знаеш, ако в Яков 4 глава какво казва? Казва, искате нещо, не се получава. Убивете за това, което получава. Аз съм преживял тази стиховете. Убивете за това нещо, което искате. Пак не се получавате. Защо не се получавате? Защото не искате. А когато искате, пак не се получавате. Защото зле искате. Защото искате да се взе вашето славострастие. Пролудейци, не знаете, че приятелство с тая света е вражда с Бога. Бога. Срещу Бога. Когато четейки тая слово, аз разбирам как може да искам. Аз разбирам какво може да очаквам от Бога. Какво права имам пред Бога. И същото, друга стих има една схема за искане има. Йоан 15:16, когато не ти избира мен, аз избирах тебе и определях да даваш плодове. И то трайни плодове. За да каквото в моите име искаш да получаваш. Това е една схема, една формула е. Каквото името искаш да... Името на Исус Христос. Името на Исуса Христа. Е ключът. Ключът и нещо друго. Ключът е името на Исуса Христа. Обаче не с ума. Това трябва да преживяваш. Това е живот. Това е живот. Християнството не е религия. Знаеш, път за живот. Почини се мъничко. Да? Когато някой ме потърси за някаква помощ, да, освен това, че се молим заедно, да, на всички зрители казвам, че всеки, който ми се обади и поиска да се молим заедно, ние се молим по телефона и Бог върши чудесни неща в това единство. Да, да. Аз на никого не съм отказал, на всички съм подал ръка в молитва. Обаче, това го казвам с тази цел. Ние вкусваме Божиите благословения, обаче някои казват така, аз искам да ми помогнеш в нещо, освен молитвата. И аз смисля, кой може в случая да помогне. Било то адвокат, било то бизнесмен, да, било то приятел някакъв, било то съвет на някъде по-близо. И аз казвам така, ето ти този телефонен номер. Обади се на него и кажи, че Благовест Белев те е препоръчал, ти е дал този номер. Обади се и под мое име и кажи, че търсиш еди кой си човек. Да. И когато от срещната страна някой мой приятел или познат или брат каже, да, Благовест Белев, да, да, добре, кажете сега какво искате. Много повече, какво, то не е сравнимо повече, когато кажеш името на Исус. Така. Да. В името на Исус. Аз заставам пред Тебе, Боже, и искам да ми съдействаш във всичко. Това е хубаво нещо, което казвате. Имам едно нещо свидетелство, което давам. Имам хора, които аз, откакто повярвахме, ние с пастор Иводор Ковачев, в момента 3 нови църкви имаме, беженски лагерите, даже четвъртото на граница е да стартува в беженски лагерите. И фарси църква имаме. Хора идват там и казват, али моля, беженци, които искат да ходят в Европа и нямат какво да кажат, за какво сме сбягали от Иран. И искат да кажат, че ние сме християни. И ми казват, али дай да прави една водна кръщение, дай една бележка свидетелство на нас, там да не ни връщат. То ми е приятно, тая въпросите. И казвам, хора, за какво е тая хартия, за какво ти е? Е, ако давам там, няма да ми депортират. Казвам, право, тази сила ли има там? Да. Казвам, има тази сила. Казвам, гледай, една хартия е, толкова сила има. Ела тук да ти дам по-голема сила. Самата Исуса Христа. И те почват така да ме гледат и почват да интересуват. Защото само името на Исуса върху една хартия не те депортират. Сега, ако Исус е в сърцето ти, какво ще случи? Майко, мило, велики неща. Велики чудеса. И наистина ние имаме в тази 4 години, които съм навънка, ние с пастор Иводор Ковачев в църквата Мисия. И
Фарси църквата, дъщеря на фарси, българската църква, мисията, се казва църквата на пътя. Защо? Защото е на път на беженците и чужденците. Чужденците идват, падна семето на вяра и тръгват на Европа. Аз имам контакт с всеки един, който мина, хилядарки хора минаха. Сето един имам контакт. И даже бяха в Германия при момчетата, жените, мъжете, които ходиха. Даже те ме платиха билета до там да ходим да се връщам. Беженци. И от тогава имаме около 120 одно крещение само мюсюлмани, които станаха християни. И просто това е великото нещо, което се чувствах, когато наистина имаш радост в небето. Защо? Защото това радост беше в моите сърце. И благословението, което питахте, нито съм гладен в тази живота ми, нито съм жаден. Имам къде да живеем. Имам какво да ям. А сега? Да, може да нямам Мерседес или не знам някои маркови неща, но не съм гладен. Бог точно това стихвате, за това казвам. Не съм гол, имам какво да обличам. Въпреки, че нямам, много хора съм благословил аз. Чужденците, които идвали са хора, ходили се. Може да съм бил съм в тесен тежест, но много, много пъти чрез воденето на Святи Дух, докоснал съм сърца, които Божия мир изливало в тях. И ударен съм на Бога. Аз, който бях най-грешния, чрез мене почна да изрази себе си. Това е най-голям радост. Няма по-голям радост. Няма по-голяма радост. А сега гледах снимки във Фейсбук, че ти се е случило и нещо, което какво е това? Това е пръсенът от няма да го сваляш. Да. Така? Първи Коринти, 13 глава, 1-4. 1-4. Това е... Казва да всичките ти богатство да даваш на бедните, любов да нямаш. Просто нищо си една дрънкалка повечер не си. Да. Да. Това е... Да. И Господ сега те благослови с Бога. Изобилно. С една наистина ангелче, който в сърцето ми наистина ли то вярваш, огън, който Бог чрез нея, наистина виждам как ме пази сърцето ми. Аз виждам, да. Не е ли невероятен Бог? Ти Бог никога... е чуден, аз не мислих, че вече аз ви уверявам на жена и това, във стария си живот, обаче Бог направо ми изкара от тинията най-мръсното място. А чуден Бог наистина. Както Езекиил казва, изкарам от международите, ще ти умивам с чиста вода, ще ти изкарвам каменото сърце, ти давам меко сърце, изливам духа ми върху теб. И от пана там стиховете казва, благославам труда на ръцете ти, плодовете, виното, всичко. Аз лично преживях тази стихове и още продължавам да живеем. И виждам Бог, мене, който бях в една общество, подземен свят, изкара и как ме дигне. Метаморфоза. Да, е Бога, чудо Бог, е, наистина. Това е истинска трансформация. Да, благодаря на Бога. Само едно изречение, да изразиш това, което ти сега ми казваш, вълна на щастие се надига вътре в теб, нали? Да. Имало ли е поне един ден, един път да съжаляваш, че си срещнал Христос? Никога. Никога? Никога няма. Има много дни, които се сещам аз, стария ми живот, и искам да сещам време на време. Защото пътя, когато идваш, дявола не е сигнал с празно ръце. Ако някой мисли, че живота ми е на мед и масло, много греши. И аз имам страшни големи порби. Колко ходиш, първо, когато първоначало, когато повярвах, мислих, казвам, леле, какви големи изпитания. Обаче, колко ходиш по-напред, изпитанието е по-голем. Обаче, Бог ми е дал на последната стъпка, който израсване ми е дал да гледам, Бог ми е дал да виждам, когато има търкане някъде. Остория в остория. Когато съм в конфликт с някой брат, сестра някой, тогава е Бог ми дал да виждам време за израсване. Дявол иска да ме бута долу, Бог иска да тига нещо да израсва в моята характер. И седнам тогава, казвам, татко, добре,
Аз не виждам нищо тук. Какво трябва променя? Моля те, кажи ми. И ми казва, да. Лесно ли ти е да прощаваш вече? Много ми е лесно. Как? Това стъпка минах. Това стъпка. А това е едно от най-трудните неща. Виж, ако... Аз искам да ви казвам, прошката и знаеш какъв е. Прошката е ключ. Ключ. Към. Ключ. Ключ към. Божия мир в живота ти. Ако можеш да прощаваш, Божия мир влиза, излива в тебе направо. Аз преживях това нещо, да. Благодарен съм. Значи някои хора искат спокойствие и мир, обаче не могат да простят. Ключа в техните ръце. Може да използват. Стига да все сърце прощават. Прекрасно. Както Исус казва. Едното нещо, което Исус казваше и обичах, казва много голям разлика между другите книги, другите пророци и Исус. Че Исус казва враговете, които са ти твоите врагове, ако са гладни или жадни, храни, наситай. Ти прощавай. Ти благославяй. Наказанието е мое. Аз когато четох там, казвам, тази Господ е жив Бог. Сам може да накаже. Няма нужда от мен да накажа в Негово място. Той може да възнаграждава пак сам. Не му е нужен аз да правам. Тогава вярвах и виждам, че той Бог на мир, любовта. Да. یا کارهای نیکم نمیتوانم نجات پیدا کنم برستگار شدم برستگار شدم ایمان دارم که تو به خاطر گناهان من روی صلیب کشته شدی ایمان دارم که تو به خاطر من روی صلیب کشته شدی و در قبر نهاده شدی و در قبر نهاده شدی و پس از سه روز از مردگان برخاستی و پس از سه روز از مردگان برخاستی ایمان دارم که تو زنده هستی از هر بند و باری از هر چیزی من الان دارم بهتون نگاه میکنم یکایکتون دارین میرین نمیخوام سوال کنم کسی بخواد بهش برخوره یا نه Али, ние с теб можем да говорим до сутринта. Обаче аз искам да влезем в рамките на едно предаване, да. Колкото и дълго да е то, да не го делим на две, защото твоето свидетелство е толкова силно, че нашите зрители със сигурност са докоснати. Целта на тези предавания, целта на Българска християнска телевизия е да научи българският народ. Да обърне погледът си от немите идоли, от суеверията, от онези неясни, мътни, разнородни традиции, да обърне погледът си към истината, към живия Бог. Амин. Защото до момента, до когато ние газим в блатото на тези глупости, ние никога няма да усетим благословението върху нас и върху децата си. Така е. Това е целта на Българска християнска телевизия. Да повдигне малко по малко вярата, нивото на вярата на българите и всички, които ни гледат в Бога. Да. Защото Словото Божие казва, към мене погледнете и спасени бъдете. Не само душите ни да се спасят, но да се спаси човек от болестта си, да се спаси от безмирието си, да се спаси от болката, от страха, да се спаси от българският народ, от мизерията, в която живее, въпреки че сме членове на Европейския съюз. И това нещо се казва духовно пробуждане. Амин. И ние искаме да се пробуди българския народ. И аз съм сигурен, че това, което ти сподели, ще пробуди много български сърца, които ни гледат от какъвто и да е етнос, от какъвто и да е происход, от каквато и да е религиозна принадлежност. Така че в края на нашия разговор аз искам така с няколко думи. Ти толкова много неща каза на хората. Каза ги толкова естествено в твоята изповед, на твоето свидетелство. Бих искал да кажеш няколко изречения, препоръка
конкретна препоръка към българските зрители? Аз искам да казвам към зрителите, да. И целта, когато писател каза, че да пишем тази книга, аз никога не забравям Александър Урумов. И аз казах, че чакай малко, малко ли мръсоти за гърба ми има, ти искаш да пишеш в книгата. Той ми казва, че свидетел своя, който може да славаме името на Бога, и чрез тази книга да стигнем до сърцата на хората. Ние винаги се молихме. Аз искам да казвам, тая книга е написана в живота на един човек, който минал чрез много трудности, радости и повече трудности, и повече трудности и затвори. Може да е зрителите да кажа, да, какво е интересуване, ние не сме затворници, ти си бил затворник, но моето мнение е това, че всеки е един затворник. Аз един пример, който може да давам, аз хората гледам, знаете как виждам, аз виждам хората като гасеницата, тази животното, гасеница. Гасеницата какво прави? Създава една пашкул. Скъпоценен нишка около себе си, това е който се казва пашкула. И гасеницата става вътре затворен. А тази пашкула е негов свят. На него не съществува друг. Тая е красива свят. Само тая е свят. И тази гасеница, ако не може да го скъса тая пашкула, ще гние там вътре, нали? Но ако може да го скъса тази пашкула, трансформира на един, първо на първо става трансформация там, на един красив пеперуда. И когато слиза вънка таман, вижда истинския и красивия свят. И ние хора сме като гасеницата, който създаваме свят около себе си и почваме да живеем в тази затвор, който сам сме създали около себе си, въпреки че някои хора даже се създават с златни нишки. От залато. Пак е затворник. Тогава всеки един човек е затворник, който не познава Исуса. И тогава само и само можеш да бъдеш свободен, да виждаш истинския свят, когато можеш да скъсеш тази пашкула. Когато чрез Исуса Христа трансформираш. Стария да умира, новия да живе. Тогава, че виждаш от тази духовния очи, истинския живот, какво означава. Както Исус казва там в Йоан 8:31-32 казва, че за нововярващи евреи, ако избедете в моето учение, ще разбирате, наистина сте моите ученици и разбирате истината. Истината е тази, която ви освобождава от греха. И наистина освобождение от греха е много важно нещо. Ти скъсаш всичките веригите от себе си. Ти вече можеш да летиш. Аз това нещо искам да казвам. И тая книга е за насърчаването на хората и просто не е лошо да четат. И моята мечта и нашата молитва беше това, че когато чете някой, сам да не го държи на себе си. Къде можем да намерим и как можат хората да се закупят? Всеки една книжарница, във всеки една книжарница, Хеликон, другите, всичките имат. Моловете всякъде има. Стана някой, аз даже моето български ръчник е беден, извинявай, бестселер на годината, стане нещо така там най... Чудесно. Чудесно. Уважаеми зрители, Али Безсмъртния, един роман на Александър Урумов. По действителен случай, а действителният случай, вие имахте възможност да го гледате, да го слушате и да станете участници в нашата среща с него. Аз препоръчвам тази книга. И вярвам, че в този бездуховен свят едно такова произведение би наистина произвело нещо добро във вашият живот. И така, в края аз бих желал да изкажа от името на нашите зрители благодарност, че ти дойде тук, че ти направи нещо повече от това, че дойде, че ти отвори сърцето си и беше честен с нас да разкажеш това, което си преживял. Това ще бъде оценено и това е оценено от хората. Самия факт, че книгата е станала бестселър, самия факт, че интереса към тебе се увеличава и ще се увеличава, това означава,
че силата на честността и искреността е могъщ фактор за успех. Благодаря много. Аз съм благодарен много, че тази възможност имах да казвам, да си свидетелствам за силата на тази име Исуса Христа, който е, има мощна сила. Мощна сила, който е най-мощното оръжие в ръцете ти против дявола и атаките на дявола. И сила, който когато отвориш сърцето ти, наистина излива любовта си в сърцето ти и ти промени чрез кръвта му, да. Благодаря ви много. Молим се за, за мощно ръководство от Бога. Бог да те употребява, теб и тези, които са около теб. Било в мигрантския поток, да пускаш живот вътре, живота на Исус, било то в затворници, настоящи или бивши. Аз вярвам, че и там ще бъдеш употребяван, продължен и навсякъде. Така че, нека Божията благодат, нека Божията сила, нека Божието присъствие да бъде на теб. Амин. Господи, в ефир аз се моля за Али. Моля се за Али Дини. Благослови го с още по-големи благословения. Благослови го с дух, благослови го с мъдрост, благослови го с нежност, благослови го и продължавай да изливаш тези добродетели, които ти си посял в неговия живот, за да могат хората, с които се среща, хора изпълнени с отчаяние, болка и тревога, да намират чрез него Божият мир в Исус Христос, нашият Господ. Пази го от всяко зло. Амин. И благослови семейството му. Надари го с бъдеще. И когато казвам бъдеще, благослови го с деца Божи. В името на Исус Христос го представяме пред Тебе. Амин. Благодаря. Благодаря ви за молитвата. Благодаря. Уважаеми зрители, имахме едно невероятно време във второ студио на Българска християнска телевизия. Първата среща в това студио. И аз вярвам, че това не е случайно. Вярвам, че Божията благодат ще продължава да се излива чрез подобни слуги на Бога, като Али Безсмъртния. Вие приемете Божието благословение върху вас, върху децата ви, върху близките ви, върху онези, които обичате и върху онези, с които се срещате. Моето огромно желание е вие да отворите сърцата си, умовете си, устните си и да изпълните великото поръчение на Господ Исус Христос, което се намира в Евангелието според Матея 28 глава. Идете! Идете и научете, идете и споделете, идете и покажете любов, идете и извършете Божията воля. Нека този свят да научи, че Исус Христос е Бог. И то не само нарисуван Бог, не само изваян Бог, но жив, реален в живота на всеки един, който го търси. Скъпи приятели, Българска християнска телевизия, заедно с всички, които работят в нея, е ваш служител. И ние ви обичаме и се молим за вас. Чувствайте се свободни да ни потърсите по телефона в време на нужда или да ни пишете на имейла, който е на телевизионните екрани. Ние ще се молим за вас и ще поддържаме връзка с всички точки на излъчването на Българска християнска телевизия. Молете се също така за нас, защото имаме нужда от вашата подкрепа. Нека Бог да ви благослови и Бог да пази България.